16 изявени спортисти от Карнобат, показали високи постижения през 2023 година, бяха удостоени с плакети на официална церемония. Момчетата и момичетата са възпитаници на спортните клубове Атлет Карнобат, Олимпиец Атанас Комшев, ОФК Карнобат и фехтовален клуб Маркели. Церемонията спортист на годината началото сложихме през 2022, сега сме тук заедно през 2023 година, защото нашите спортисти ни направиха изключително щастливи и горди. Показаха, че дори в един малък град можеш да се развиваш и да постигаш успехи не само на местно, но и на национално и на европейско ниво. Наградите връчи кметът на община Карнобат Георги Димитров, който подчерта, че спортът е талант и изискващ упорит труд и воля. Миналата година беше инцидентно събитието. Тая година го провеждаме, защото искам да го направим традиция. Искам да ви уверя, че следващите 4 години, като аз съм тук, защото съм съвсем нов на този пост, тая традиция ще продължи. Аз мисля, че ние ще я правим не защото искаме да правим един своеобразен отчет на свършената работа през годината. Защото постиженията, които постигат, нашите състезатели изискват да имаме такова събитие за равносветка в навечерието на Коледа. Спорт е велико нещо, някои даже някои спортове ги сравняват с изкуство. Той е преди всичко талант. Но там нататък е страшно много упоритост и труд. И аз благодаря на вашите треньори, които дават всичко от себе си, за да превърнат този талант в високо спортно майсторство и високи постижения, които да разнасят славата на Карнобат. Отличените спортисти получиха почетен плакет и ваучер на стойност 100 лева за покупки от специализиран магазин за спортни стоки. Наградените получиха и специален подарък от Ротари клуб Карнобат, който бе връчен от доктор Пенка Златанова и младежите на Интеракт клуб. Книгата «Карнобат през вековете». В четирите клуба в Карнобат тренират над 250 деца. Техните постижения са не само на национално, но и на европейско ниво.